Здравейте, аз съм Шарл Хекс и както виждате днес играем The Forest и продължаваме там, дето бяхме стигнали предния път. Така че да се захващаме за работа, първо да си сложа армъра, който съм си крафтнал. Тук видях, че на земята има една кост, само че май няма други. Така, сега. Ето тук ще се кача. След което ще се опитам да ги ланшотна тия приятелчета. Мисля, че ще стане малко трудно да ги ланшотна, ама поне да се опитам. Така. По една в главата. Тия празни тикви. Застанете мирно. Добре, единия го приключих. О! Сериен убиец! Получих ачивмент! 100 убийства подред! Ех, добре, това не умря да е, ама... Сега! Щеш да е яко, ако имах... такова... Оу! Мачете! Окей! Това е бързо, но пък с по-малко демидж. Щеш да е яко, ако имах огънче. Така. Дебелия. Сега ще го измамя някакво. Да скачим горе. След което... От тук ли да го стрелна? Тук моля скача по-нагоре. Чакайте да не клопна при него някъде близо. Добре. Ами, ще се опитам от тук да го стрелна. Да, в момента имам перфектна видимост. И е време да го оцели мале. Отзад ако го оцеля. Какво стана, бе? Добре, нещо рейнджа не ми стига обаче. Аха, прекрасно. Вуала. Ева тука дебелак. Ева тука мазен дебелак. Всъщност мога да се размина май без да го бия. Да се пробваме, а? Ще се справя ли без да се бия? Така. Я да видим. Ако се пустим от тук... Оп, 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 той се засилил, той се засилил! Мазния му дебелак се засилил, ама аз, оп, оп, айде! Преминахме в другия свят. Хи-хи-хи! Така. Сега. Тук знаете, че играта става много, много опасна. Проблем. Изгубих се. А, добре, напред сме. Проблемът, че геройчето ми плува много бавно. И... По-бързо! Хайде, бе! Мали... Аз преплувах океана, бе. То нямам стамина, затова е толкова сбавно. Не може да отворя инвентар. Как ще го сменя това за вода? Кислорода ми. Аз мислях, че мога да го сменя, докато съм под водата. Тук ще се видя взор. Добре. Изплуваме! Трябва да се смена... То не знам дали автоматично няма да се смени. Моля ти се смени с автоматично! Или по-скоро изплувай пък, каквото ще да става, аз няма да се връщам повече. Май няма да се смени автоматично. Въздух! Въздух! Заслушавам се, бати Георги! Въздух! Така, красота!
Сега. Да видим. Като рефюнах го. Точно на косъм беше. Това съм аз бил до сега. Само че нямаше акули. Еми, да влизаме. Тук сега, ако не се лъжа, да, това е дупката ни с мамата. Поне така си мисля. Оу! Уу! Кейкарта, да знам, че ще ми трябва. Надявам се да не ме виждате. Много съм зле. Трябваше да го хедна. Ама нещо не ми се получи. Само двама ли сте? Ооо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 
Абе, на това главата му е някаква! Ха! Каква тази глава, бе? А, бъгнах се. Мале! Защо са ви различи главите? Аха, да, разбрах ви. Само не знам защо са ви различи главите. С какво? Не! Не! Как? Как му цели, бе? Ей, кратунчо! Добре, стойте там. Не, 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 не. Ах, вие колко сте луди. Ако ми накарам да схвърлите водата, ще умрете, ама не знам как ще стане тази работа. Ей, Димитри! Настръквам от тебе! Ела. Ти си по-различен, бе. Не си обикновен грузник, ти си мега грузник. Хванах те в комбо. Ела сега тук. Много кръв, много кръв имат. Не мога. Не мога да ги убия. Айде латате! Вече толкова време, а докъде стигнах? Ох, той ме оцели във фармара. Кво? Той умря по-бързо от другия, а другия го оцелих с огън. О, брат, ти си нещо по-различен. Ти си на нещо по-тежко, не знам и аз какво е то, ама не ти влияе добре. Твърде мощен си. Така, оф, ярмарът ми заминава лека по лека. Той е много лошо, знаете ли. Не знам как ще оцеля на финалното босче, ама няма да ми е много яко да се бия така. Повярвайте ми. При това, че вече и ресурсите са ми на изчерпване. Чакай малко, бе. Всъщност не, на мен ми трябваше. И то пък нямам такова, бе. Добре. Абе, горе-долу главните неща за боя си ги пазя. Прекрасно. Ще можем да направим още един Bone Armor. Единственото, което ме притеснява е, че няма да има къде да си запази играта и трябва да се самоубия после направо. Не знам. Така, сега сме нагоре. Давай! Надаво! Надявам се някъде да има... Колкото да си направя един тъп... Той има една пръчка. Кво ще направя, главата ще си се направя?
Ето тук са многото канибали. Така. Минус 1%. Сега ще го оправим. Така, тук ще ми трябва. Ууу, съскът. Видяхме. Да, тук са много. Тук са някъде 5, ако не се лъжа. Друг много важен проблем е, че... че нямам... храна вече. Ах! Ей, това не трябваше да става. И за храна вече героя ми примря. Ау, не. Голям проблем. Така. Това май го отписахме. Или не? Ти че още? Ма не съскат. Като котки са. И само един атакува. Той е най-наранения. Ебата пича. Ах, пак се отия... Оу, кривоглавите. Има и от нормалните, има и от... Хелуинските. Хайя! Той е наполовина човек, наполовина мутант някакъв. Падай. Ставай и сама. Хай, айде. Къш, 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 къш. Не знам какво ще ям! Ще ям белки от краставици. Ох, какво ударих, бе? Добре, те Fall Damage нямат ли, бе? Ох, пинах без диска, не бе! Буз. Все едно нямам какво да пия. И жабо. О! Та жаба ми изкара къла. Сочка. Ева. Ти щупа картуната, а? Добре. Предния път бяха май по-трудни. Ау! Ау, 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 това как заболя, мале. Мале, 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 мале. Знам, че съм гладен. Пъла са храна. Не, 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 не. Станах без армор. Аз съм гладно, пребито куче. Няма къде да си сейфам играта. Бивам пребит от някакви... прасета. И остана само един. Добре, много се моля. Тук има кемфайрче. Много се моля. Ето им още дори! Защо пък не? Малко ли ми бяха тия? Пък и още... Те па и не са и малко? Леле! Е, това ме много дразни, че въртат кръкчета. Това много ме дразни. Не, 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 сега ще ме атакува, сега ще ме атакува! Дефенс, дефенс, дефенс! Сега ли ще ме атакувате точно? Атака, сбийте се помежду си. Ако се сбиете помежду си, най-ново ще ме зарадате. Чай, не, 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 не сгръбкам другите. А! Ах ти, мръсник! Много хубаво ме целна. А, какво? Само две таблетки ли имам? Али, загазих го. Аз много тежко го загазих. Гладен, полуумрял,
Без армър. И още зомбита. Не зомбита, да канибали, ама сета. Поне да бях и аз канибал, да се генерирам от вас. Защо, за бога? Когато... Да, добре. Игра. Спри да завиваш преди мен, бе бастун. Ей, сега ще ги накълцам. Значи, не ме интересува, паля си го. Не. Така. Пак ли пропустах? Трябва да действам малко по-бързо. Прицелвам се. Умофри. Бум! Така, мисля, че умря. Или поне много близо до смъртта. Не, той удар трябваше да стане. Чакай ме. Почнах да се ядосвам. Ако от всички тия си направя армър, ще съм много нацепен. Проблема обаче е, че тук може би няма да има... Откъде се дяра пак тос? Още. Ох, още. Добре, пичове, надявам се да сте готови за още един. Сега ще го разнища. Давам всичко от себе си. Нямам сила. Продължавам. Айде, шефе. Колко ще ти трябва? Не трябваше да клякам. Какво взех току-що? Зъбче. О, краката са му потънали дори. Колко мазно съм го убил. Добре. Приключи и тоя. А сега се моля да намеря кемпфайер, защото ако не намеря... намерих друго. Още канибали. Добре, игра! Защо? Защо ме поставяш такива трудни обстоятелства? Без кемпфайери, без храни, нищо. Знам, че когато вляза там при лабораторията, там има. О, още един канибал. Страхотно. Не е бил само един, а са били два. Супер! Какво пък толкова? То реално и там е това за ти картата. За лабораторията. Ама... Е тия са ми проблемите. Е тия. Не бягай! Всъщност бягай, да. Ама на мен ми трябва повече другия. Чакай само малко да заредя. Ева са ти. Тебе трябва да те довърша. Така, the end. Бум, бич! Get out my way, бич! Айде! И сега... Се моля. Стига толкова препятствия за днес. Стига толкова убийства. Ла-ла. Кво, има ли нещо под мен? Не. Така. Ооо, героя ми умира от глад! Не! Маре. О! Припаси! Моля ти се! Добре, поне мога да си сейфам играта. Тук. Сейфах, ама какво като аз като умра?
Тук е. Тук е нашето място. Така. Проблема е, че... Анлокваме. Чик-чик. Ла-ла. Уелкъм. Ту новия свят. Така. Така. Колко пъти казах така? Нещо се заблях. Добре, все таем. Сегичка ще почна да умирам. Не часовници. Не кости. Храна. Храна. Какво да ям? Ох, стомаха ми. Стомаха ми. Ще започна да стържа всеки момент. До сега не съм умирал от глад. Не знам какво ще се случи, но... Със сигурност няма да е много хубаво. Така... Къде се завряха за бога? Добре, ами сега на къде? Аха! Това не го видях. Супер, храната ми е на нула. О! Добре, как ще има всичко и няма да има нито едно снакче. Супер късмет, супер късмет. Стомаха ми седи на нула, това е добре. Добре, че не умирам от глад. Ето тук вече трябва да намеря нещо за хапване, ако не се лъжа. Тук трябва да има манджи. О! Yeah, bitch! Oh yeah! Нахраних се. Сит съм. Горе-долу. Само това има за хапване? О, има още бе много. Аз сега ще издем на всичките хора храната. О, да. Тук, ако не се лъжа, трябва да има... О, да! Ще се правят бомбички. Еми... Хора, вече сме в лабораторията и мисля до тук да приключвам с този клип по-после, а именно в следващия епизод ще продължим нататък. Надявам се това видео да ви харесало, ако така мога да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и го личи гляхте. Ба-бай!